Магистър-фармацевтите са неразделна част от здравната система. Пандемията доказа това. И те справо се гордеят с приноса си за грижата за здравето на хората в продължение на много години. Специалистите по лекарствата са важни за отговорната употреба на лекарства и знаят кога едно лекарство е подходящо за вас и кога би ви навредило. Как укрепват здравната система? Магистър-фармацевтите в открити аптеки са най-достъпните медицински специалисти, на които винаги можете да разчитате. В болничните аптеки се грижат правилните лекарства да бъдат налични за всеки хоспитализиран пациент в точното време и форма. Клиничните фармацевти помагат на лекаря при избора на най-доброто лекарство за пациента и за намаляване на разходите за лекарства. Военните фармацевти допринасят за отбраната и сигурността на България и участват във военни мисии, като тези в Афганистан. Магистър-фармацевтите в спешните центрове работят за осигуряването на медицинска помощ и лекарства за хора в животозастрашаващо състояние. Фармацевтичните учени разработват нови лекарства, за да спасяват животи. Преподавателите по фармация подготвят бъдещи здравни работници, а чрез професионалните си организации настояват за повече инвестиции в здравеопазването и гарантиране на достъпа до лекарства. Освен това, сред магистър-фармацевтите има и активни шахматни деятели. А фармацията не случайно е грацията на нацията, защото сред тях има и балерини. Професията на магистър-фармацевтите се развива и те могат да правят повече за по-стабилна здравна система. Имат умения да проследяват лечението на пациенти с хронични заболявания като диабет и хипертония, да правят скрининг, тестове и вакцинации. Поради това посланието им е «Нека магистър-фармацевтите правим повече». Присъединете се към тях на 25 септември, за да покажете своята признателност към професията.